две победи, следващите две карти трябва да спечелят FIM Plus, за да се класират напред за сметка на G-Play. Ако загубят тази карта, се ясно, че ХСБГ и G-Play са двата отбора, които отиват на финалите следващата събота. Ето да видим какво става. Започна решителната карта. Малък технически проблем. Върнахме се. Технически проблем. Господин директор уволнен. Тръгна си. Директно се тръгна. Да, Кетчот БГ взеха първия рунд. Извинявам се, че нямахме звук. Нещата. Ето, че Кетчот БГ продължават победния ход. И 2 на 0 за Кетчот БГ на каш. Или на каше, каче, няма значение. 2 на 0. Да видим какво ще мога да направят като контртерористи отбора на FIM Plus. Следващия рунд, който е много важен, когато ще имат пари да си купят оръжия. Ще видим как ръшват Хикс, което е наистина най-важната част от тази карта. Отбора, който има предимство тук, не успее да завладее Хикс. Има изключително възможност да спечели рунда и рунда отново приключва под 15-20 секунди. 3 на 0 за хеча от БГ. FIM Plus сега са първият рунд, който ще купят оръжия. Да видим това е момента на истината. Дали FIM Plus ще успеят да спечелят този така важен за тях рунд. И за, също и за самочувствие, а и ако ще трябва някъде да има обрат. Сега е момента. И да видим играчите на FIM Plus Петров отиват към Б-бомба, играчите на ХСБГ. Ники с едно убийство на А, второ убийство за Ники на А. И сега влизат с отбора на ХСБГ на Б-бомба. Максимум Снег не успя да стрелне дори психо с хедшот. 3 в 5 е ситуацията, 4 в... 1 в 5 беше и докато си кажа, кой искам да кажа. Отново Headshot BG спечелиха рунда. 0 на 4. Започват много солидно Headshot BG. За пореден път. Три поредни карти спечелиха своите срещи. Това е четвъртата. Отново ръшват Хикс. Този път ги спря този смок от страна на отбора на FIM Plus. Но пък бомбата отива на Б, където няма нито един играч на плюс. Но Swift с два фрага успява да направи нещата за 3 на 5, имат и 3 оръжия плюс CZ. Да видим Минко тук, много важно е да убие. Оу, не успя. Не успя, но все още нищо не е приключило. Минко тук може би ще се опита да им влезе в гръб. Оу, Минко убива вече 1 в 2. Петров е последният жив, той има 3 фрага. Търси бомбата. И го убиха в гръб. 5 на 0 за отбора на Headshot BG. Ето отново, както и срещу G-Play, отново си купуват 2 AWP-та и бърз снайпер, но този път това е отбора на FIM Plus. Доста интересна стратегия с 2 AWP-та и бърз снайпер при това, като имаш предвид, че FIM Plus изгубиха толкова много рундове. Явно не им липсва самочувствие. Да видим дали ще успее да се възползват от
тези си покупки отбора са бъга отново, обаче с две бързи убийства, като че ли решават всичко в този рунд. Все още не са решили към коя бомба да отидат. Геко тук ще забележи, Пънишър ще забележи Палимера и успява да го убие. Рейтен с АВП обява да ви убие, да върне един фраг, но Пънишър го наказва и ситуацията отново е 1 в 4. За кой ли път виждаме такава ситуация? Максимум е последния жив с автоматичен снайпер. Трябва да го запази. Няма никакъв смисъл да се опитва да взема бомбата. И максимум ще е последния играч на Film Plus. Играчите на ХСБГ ще тръгнат да го търсят, виждате. Въпросът е дали максимум ще успее да убие някой от ХСБГ, за да нарани икономиката им, въпреки че при 5 на 0 няма да е кой знае какъв удар за тях. Но все пак е важно и за неговото самочувствие и за това успява да убие психо тука. Вече го знаят къде е. Оу, за малко да убие и Punisher. Остави го на 18. И 6 на 0 за Headshot BG. Нещата не се развиват по най-добрия начин за Film Plus. Просто не могат да влязат в нито един от мачовете си, които играят до сега. Ники е буснат на Хикс. И отново ще се опитат да имат преимущество тук. И да постигат без никакъв проблем. Ники е сам, отиват към Вент. Докато бомбата е на А, той ще се опита да им влезе в гръб, може би. Но ще го чуя тук, ако щупи Венти. Пънишър е психо с две убийства на А. И всичко отново приключва за Film Plus в този рунд. Последният жив е максимум, той беше убит от Гекко. Седем поредни рунда за Headshot BG. И резултат от 7 на 0. Виждате икономиката на отбора на Film Plus. Нямат никакви пари за сметка на това Headshot BG. Има достатъчно. О, Петров тук с Headshot. Успя да спре Punisher на B-бомба. Стренд с едно убийство. И влязаха на B-бомба. Играч на Headshot BG. 3 в 3 ситуацията, плантнаха бомбата. Ники ще влезе в гръб, но го чуват. О, тук не успя Палимера да реагира по никакъв начин. И Рейтен е последния жив играч от страна на Film Plus. 1 в 2 ситуация с АВП. Плантираха бомбата, сега играчите на Headshot BG. Да видим дали Рейтен ще успее да измъкне този рунд. Ще не се много трудно, но не е невъзможно. О, тук мисля на първия изстрел и това се оказа решаващо. Гекко го уби. 8 на 0. Отново Force Buy от страна на Film Plus. Купуват всеки рунд. Не знам дали това е най-добрата тактика. Може би трябва да пропуснат един рунд, защото нямат гранати, нямат плашки, с това нямат пълен армор. По този начин е много трудно да запазиш бомбите. Swift с убийство. 4 на 2 ситуацията. Гекко обаче връща този фраг. И влизат към А бомба. Играч на Headshot BG. О, всичко тук успя да убие. Punisher също. 3 на 2 ситуация. Калимер е последния жив играч на Film Plus. Може би трябва да се опита да вземе бомбата. 10 и на 23 има двама играчи на ХСБГ. Той успява да убие играча, който беше на 100, но това му коста твърде много, като време и като хелт е на 4. Така че по-добре да запази своя калашника и няма време. И така, 9-ти пореден рунд за Headshot BG.
в последната среща от плейоф на Game Ninja 2015. Напомням, че следващата събота, 7 март, в зала 3 на НДК. Всеки любител на електронните спортове може да дойде, може да купи билет онлайн. Може да видите как в нашите канали в YouTube и Facebook и VBOX, извинявам се. А който няма възможност да ги купи онлайн, разбира се, може да го направите и на касите в деня на събитието. Освен Counter-Strike ще има и Dota 2 финали, и League of Legends финали, много награди, косплей, всички лица на Авкатри, Копсто, Зодунг, Зинга, No Tank, всички ще бъдат там. Ще има магазини, в които може да си купите всякакъв гейминг гир на намалени цени. Така че наистина се заслужава за всички фенове на електронния спорт да дойдат, да станат част от това събитие. Като няма да е само една, ще бъдат три различни игри плюс косплей. Ще има за всеки по нещо. В срещата нещата се развиват както и до този момент. 10-0 ще стане резултата за Headshot BG. Swift ще успее да запази своето оръжие. И отново бай от страна на Film Plus. 2-5 за отбора на Headshot BG. Виждаме психо, че ще бусне. Не се разбрах тук играчи на ПЗБГ. Очаква се психо да човек, който ще бусне своя съотборник. И виждате как много, много бързо, въпреки че са 4 на 4, размениха се по един рунд. По едно убийство, извинете. Психо тук е малко агресивно, но при 10 на 0 може да си го поделите една ката преди една. Да видим колко си иска. Забеляза човека на Хикс от страна CT. Влизат към Б бомба, където ще сега ще плантират бомбата без никакъв проблем. Swift и Polymer отново са последните двама играчи. Живи от отбора на Film Plus. Ще се опитат да вземат бомбата, но Swift общо взето играе тук се едно за класация. Взема по някакво фракчета в края на всеки рунд. Виждаме този човека с 11 фрага, което той има точно толкова, с един фраг по-малко, отколкото целият отбор. 6-3-2-1. Вместо нещата за Film Plus изглеждат предначертани. 11-0 за Headshot BG. Психо ще бъде буснат на Хикс с АВП. О, тук не успя да види Полимера, странно. Но резултат отново 4 на 4 на ситуацията. Успяха да влязат на А бомба. О, Геко тук се изгуби в смолка. Полимера с още 2 фрага. 3 фрага за Полимера. 3 в 2. Пънишър ще плантира бомбата. Нека видим Полимера дали ще успее да добави още фрага в своята сметка. Чучев влизат в врата. Последният жив е Пънишър. Полимера го знае. Опитва се да бейтне с... няма никакъв смисъл, трябва да почна да обездрежда, а неговите хора просто да го убият. Да, убиха Пънишър Петров и това е първи рунд за Film Plus. След 2 фрага на Петров и 3 на Полимера. 1-11 за отбора на Headshot BG, но ето че Film Plus се разписаха. Надявам се да продължат да вземат рундове, за да се получи някаква среща по-интересна. Рейтен с АВП, с неговото любимо АВП, въпреки че до сега беше надигран от Punisher. А пък ХСБГ са с 3 АВП-та, Ники, Минко и Психо. С 3 АВП-та. Полимера отново продължава с своята добра игра от миналия рунд, с един фраг спира. Максимум с още един фраг, 5 на 3 ситуация. Може би се връщат в играта Film Plus. Виждате, Минко е на 2 кръв
И току-що умря последните двама играчи на Headshot BG с Gekko и Punisher. Мога да извадя тази ситуация, но ще е много, много трудно. Мера продължава с великолепната си игра от последните два рунда. Още един фраг за него, общо 5 за последните два рунда. Наистина много добре се представя Полимера. Успя общо взето със своята игра да докара втори рунд за Film Plus. Пънишър ще опитва тук да убие. Не успя, вече го знаете, на 26 е. Много сложно ще е за него да направи нещо. И максимум с едно убийство. Приключва всичко. 2 на 11 за Headshot BG. Те могат да купят абсолютно всеки рунд. Няма да е проблем за тях. Том се взеха едно АВП, което е в ръцете на Психо. Не, да, в ръцете на Психо е. Просто е хвърлил оръжие на Ники. Полимера на Хикс този рунд миналия просто реши бата рунда в полза на Film Plus. Оу, тука Рейтен просто се виждаше през молка, не знам защо мина така наивно. 3 на 5. Задеха А-бомба, играч на хъса бъга. Минко тук убива и максимум. Сега ще убие и Swift. И всичко остава в ръцете на Петров. Много ще му е трудно също пет играча на... Видяха го вече, знаят, че е на Тикс в страната на CT. И Психо затваря рунда с убийство и 2 на 12. В полза на Headshot BG. И отново 3 АВП-та за ХСБГ. АВП размениха си по едно АВП, по един АВП фраг Swift и Ники. И са на 4 на 4. Тук Стрент беше малко плашнат със своя съотборник. Стрент обаче агресивно влиза, уби бомбата. Да видим дали ще успее. Успява да убие и Gekko с два фрага. Успяха Film Plus, може би ще вземат последния рунд в първата част. Те са трима срещу Минко, но са на 14-50-26. Но Swift успя да го убие и с това приключи първата част 3 на 12 в полза на Headshot BG. Еми, може да кажем, че това са най-много рундове взети от Film Plus днеска за една карта. Рекордът до този момент беше с два рунда срещу G-Play на Mirage. Но ето, че успяха да вземат 3 и се надяваме да вземат още, за да гледаме повече Counter-Strike днес. Вижте колко агресивно играе Punisher тук. Хвърлят му флашка, в момента ще се покаже. Но вижте къде го чака максимум. Чу го, но Punisher избра друг път да мине през тяхната база. Оу, какъв хедшот на... Максимум, но въпреки това Punisher на 2 успя да го убие. 3 на 4 ситуацията, като Punisher е на 2. Не успя тук да убие Punisher. 2 на 3. Наистина. О, тук остана на 3. На 3 остана Ники. Плантираха бомбата на Б. В момента ще ротират всички играчи. Полимера се стреля, бягайки назад. Знаят му къде е. Тук не го изиграха добре играчи на Film Plus. Хедшот за Полимера. Но вече обезврежда. О, още един хедшот на Полимера. Едно в едно е ситуацията. Плантирана бомба. Дали ще успее да убие още един? Не, не успя да отцери Ники, който беше на 3. Ще се опита да обезвреди бомбата Ники, но според мен няма да има време, тъй като нямам звук и не чувам, но... Да, няма. Успя да обезвреди бомбата Ники. Полимера направи... И невъзможното да вземе този рунд. Но накрая му липсваше малко късмет, 1 в 3. 3 на 13 за Headshot BG. Просто и дори късмета на страната на Film Plus. Какъв рунд. Можеха да вземат първия пистол.
Не се получи, за съжаление, за филм плюс. И сега ХСБГ вече имат оръжие, нещата стават наистина много, много трудни за филм плюс да обръщат. Отиват към Б-бомба. Панешър ги очакват тук. Има преимущество на това, че е с автоматично оръжие. Може би ще хвърлят. Не, има, да, точно една, един флаш има, трябва да го хвърлят и така да излязат момчетата на филм плюс. Точно и това правят. Флашнаха Пънишер, Пънишер се връща назад. Геко с два фрага. Пънишер убива един. Дали ще успее втори, убива Пънишер. Пада бомбата. И това може би почти сигурен рунд за ХСБГ. Полимера отново с хедшот на А. Успява да вземе едно оръжие. UMP. Да видим сега дали ще успее да направи нещо. О, тук дава хедшот, успява да убие и психо. Бе в едно 40 секунди. О, тук не успя, не успя Пънишер с третото си убийство за този рунд. Приключва нещата в полза на ХСБГ. 3 на 14. Виждаме, че си купуват оръжия. Играч на филм плюс. Това е последният влак, който мога да загубя този рунд. Следващия сигурно са Force Echo. И няма какво да направят. Да видим дали ще се справят този рунд. Задължително трябва да го спечеля, за да се върнат в срещата. Всичко тук с едно убийство. Второ, дали ще има от неговата страна? Не! Суит връща едно на едно са убийствата този рунд. Пънишър на 22, Суит на 36. Тренят се тук двамата. О, максимум убива. Обаче Геко с два бързи фрага. Отново нещата са в полза на ХСБГ, но нещата са изравнени 2 на 2. Минко е на 6, Геко на 41, Петров е на 100 и е последният жив. О, тук не успя Петров още да стрелне по нормален начин, не оцели още Геко. И 3 на 15, в момента играчи на филм плюс ще купят каквото имат, за да могат да не загубят. С два скалта са, два дигъла и един тек 9. Играчите на филм плюс са отчаяни, нямат какво да направят, нямат пари. Това е, може да е последен рунд, тъй като 15 рунд са за хедшот BG. О, тук Геко наби директно Хикс, успя да убие Рейден. Видя къде са другите двама. Но няма да играе агресивно. Това сега чува максимум. Ще успее да го убие и него. Два фрага за Геко. О, Палиме и, и Суифт с два фрага на Хикс. 3 на 2 е ситуацията. Дали пък няма филм плюс да вземат още един рунд и да удължат своята надежда за спечелване. Психо с какво АВП убийство, къде се е качил и ги изчаква. Бомбата е паднала, хвърля смог, хвърля флаш. Психо забавя ги максимално, 46 секунди, има достатъчно време да плантират бомбата. Точно това прави Петров, стреля през смолка Психо. Може би сега ще се покаже през смолка, не изчаква своя съотборник Ники. Но пък вече Психо има информация, знае къде е играча на Филм Плюс. Тук не успя да го убие. Ето го Петров. Петров, дали ще убие? Успява да убие Психо, успява да убие и Ники. 4 на 15 взеха рунда, в който бяха еко играчите на Филм Плюс. Не иска да се предават. 4 рунда. 4 рунда взеха в предишните си 3 карти. Така че в момента се представят повече от добре. 4. Не знам. 4 на 15 за Headshot BG. Разсмиват му така моите колеги. Купили си рейтен с АВП. Докато ХСБГ са с еко 2 фрага за рейтен с АВП. Успява да го убие обаче Ники на Хикс. Сега ще отиде да вземе това АВП. Ще успее да убие и максимум. Взе АВП-то, уби двама. Нещата са 3 на 3. Имат АВП. Ники сега ще падне тук. Успя да види, но не успя да го убие. Оу, цели го тук в крака. Доста добре, Ники уби двама, за АВП, оцели и друг. Остави го на 17. Много добре се представя Ники в този рунд за отбора на ХСБГ.
дали пък няма да направят точно това, което направиха и филм плюс миналия рунд да вземат Екорунд Headshot BG. Виждате къде е Петров. Още не са решили към коя бомба да отидат. Имат предостатъчно време, 45 секунди. Този смок беше абсолютно ненужен, трябва да бъде използван другаде. Влизат към А бомба, знаят къде е един играч на Headshot BG. Оу, Ник, никой не погледна там на кола. Ники с трето убийство, четвърто убийство за Ники. Ники дали ще успее да направи ейс. Едно в едно е ситуация, не две в едно е по-точно. Знае къде, изчаква го, показа се. На 67 Ники тръгва с пистолет към играча на Film Plus. Не успя да го убие. Едно в едно, Punisher. Punisher колко рундове такива е взел и това прави. Punisher ще вземе този рунд с невероятна игра от страна на Ники, който уби 4-ма. Двама с пистолет, взе АВП-то, успя да убие двама, оцели още един. Невероятна игра от страна на Ники. Последния рунд за хъса БГ. Какво да кажем, момчета на...